Тя е обезоръжаващо красива, особено когато я погледнете в очите. Посрещаме Анелия в студиото на Култ, а преди това ви представяме новата й песен «Няма драма». Ти личи, какви игри играеш, много искаш ти да ме омотаеш. То ти е кръвта, като ме погледна, как ме жегна, как ме жегна. Връзки сериозни ли, чувства подкожни ли, точката сложих им, да не ги броим, а не тази вечер да не спим. Крие ми се с тебе, чуваш ли? Вече в студиото на Култ. Здравей и добре дошла. Ние вече се разтанцувахме, разпяхме се, като я чухме тази песен. А, благодаря ви, добре заварила. Да, да, има настроение, определено. Има настроение. Аз си представям сега, ние докато си говорим тук в тебе в студиото в София, си представям хората на морето как се забавляват на тази песен. Жестока е, разказвай ми за нея. Само да ти кажа, че отдолу, понеже четох коментари в YouTube, в YouTube канала ти, който също е отскоро, под новата ти песен, и хората казват, Анелия се завърна ударно, чакането си заслужаваше. Беше направила една така по-дълга пауза. Ами... Виж, в интерес на истината, аз съм в такъв етап в живота си, в който нищо не ми е на всяка цена. И като че ли на този етап в кариерата си гледам да правя нещата на мен да ми харесат. Понякога в нашия бизнес мислиш по-комерциално. Няма какво да си говорим и аз съм го правила. Най-вероятно за бъдеще пак ще продължа да го правя, но някак си по-за кратък период. Защото това е нашата работа, освен работа, освен купона и бизнес. Това е факта. Година и половина, може и повече, не съм пускала проект. Осъзнато, защото нямаше нищо, което да ме изкефи. Което да ти хареса достатъчно. Определено, когато на мен нещо ми харесва, се харесва на хората. Определено, когато пускам даден проект, аз знам колко ще ми донесе, какво ще ми донесе. Тоест, аз направя нищо случайно. Точката сложих им, да не ги броим, а не тази вечер да не спи. Крие ми се с тебе, чуваш ли? От септември месец аз имам ограничаване на участията си, за да мога да съм по-пълноценна за хората. Дойде ли момент, в който постоянно работиш и така си прекалено изтощен, тогава си давам равносметка, че това вече не е окей. Аз искам като отида да напълня хората с енергията си и самата аз да се заредя, защото е взаимен обмен. Тая енергия на сцената. До този момент успешно ли балансираш? Ами, сега се уча. Сега се уча определено. Да ти кажа честно, обаче каквото и да се случва, не мога без работата си и без музиката. Разбира се, здраво. Тя зарежда. Зарежда, да. Така че се радвам, че много ви харесва новата ми песен. Благодаря на целия екип. Даниел Ганев е написал музиката и аранжимента, Анастасия Мавродиева е текстописката, Радослава е моят пиар, който е винаги до мен. Благодаря на целия екип, Ники гримьора, Теди Грозданов. Режисьор, да кажем, защото той е и много сега, важна фигура, сега ще го кажа. А видеото е страхотно, така че много е важно и да споменем него. И не на последно място, с него завършвам. Да. И не на последно място е човека, с който съм направила едни от най-великите си клипове. Примерно проекта ми в Истанбул. Дай ми още с него. И други проекти в Турция. Така че Flash Motion, с него завърших. Нали?
благодаря на всички, защото аз винаги съм казвала, че аз съм това благодарение на всички хора, които ме заобикалят. Наистина им благодаря сърдечно. Има ли нещо, което преди, да кажем, си възприемала като много драматично, а сега не, казваш, си... няма драма? Не, напротив, това няма връзка песента с мен самата. Не, не, аз не казвам, че... Аз всичко възприемам драматично. Всичко възприемам като драматично. Като типичен рак, при мен всичко е драма. Аз съм много емоционална личност и всичко много наситено. И в работата, и в любовта ли си така? Във всичко. Места ли си? И като приятел, и като партньор, и други неща мога да кажа за себе си, но специално тук в този въпрос няма драма. При мен винаги има драма. Не се ми научи така във времето, не, да бъдеш човек малко по-спокойна, може... по-уравновесена. Човек не може... Не ги приемаш толкова нещата навътре. Ами не, аз ако бъда студена, няма да съм това, което съм. Аз съм артист човек. Ако нямам тая емоция, няма как да... Ако няма да има... драма, която да вдъхновява... Не, да не сте... само драма. Сега конкретно въпрос е за драма. Просто всякакви емоции ги преживявам много наситено. Много дълбоко. Много красиви поводи за празнуване имаше ти през последните тук месеци. Първо твоя рожден ден, който беше в началото на този месец. Освен това пък твоята дъщеря Ивон беше абитуриентка и нея така я изпратихте. Да, кажи да, ми да. Първо за твоя рожден ден празнува ли? Ами аз не го празнувах този рожден ден, защото оставам на такава възраст, която не трябва да се... Няма да казвам възраст. Няма да казвам, няма такива да неща не се казват. Да, че не се празнува. И затова реших да си го спазя това. Но се чувствах много щастлива и много добре ми беше. Много приятно. Това е важното и изглежда страхотно, така че... Кажи за бала на Ивон, как го отпразнувате. Ивончето... Тях на снимка с много красива рокля. Ами аз общо взето много снимки не пускам, защото не обичам да афиширам личния си живот. Бяхме... най-близките ни хора. Празнувахме го в ресторанта на баща и естествено това как да кажа, бяха пуснали много безумни статии. Това оборва всичко, нали? Позволявам си да го кажа, защото е понякога път медиите прекаляват наистина. Все пак тук често става дума за дете. Но няма значение. Това е част от бизнеса и аз приемам, че това нещо ще ми се случи, всички около мен са свикнали с това нещо. А не ти ли тежи понякога? На мен не ми тежи. Но това е част от бизнеса. А на нея? Ако се не, пише нещо за нея, тя от малка свикнала да се пише. От малка. Просто е неприятно, има някакви човешки неща. Все пак навлизат в тема, в която е баща и това е нещо много специално. Разбира се. Както и да е. Да ги оставим жълтите медии да си пишат каквото искат, няма никакво значение. Кажи как мина бала тя, как си изкара, дълго време ли избирахте роклята, имаше ли така преди това много емоции, много вълнения? Имаше емоции. И много лутане, дали това е правилната рокля или не. Имаше емоции, обаче с такава майка като мен много набързо минаха, защото аз съм от тези жени, които... от много, много ангажименти, то детето само си оправи роклята, аз само отидах накрая. Обикновено аз съм от хората, които стават дъщеря ми, от майките, не от хората, които стават в... Оставих детето си да си изрази себе си. По-либерална майка. Нека така да го кажа. Ами да, защото това е някакъв вид творчество, да си избере роклята, да си каже каква иска да е, по какъв начин да изглежда. На мен това ми харесва. На 18 годишна възраст ми е безумно аз да стоя над нея. Тя вече си е млада дама, така че да. Така че аз това направих и я подкрепих като майка, но по-така отстрани. Ако те я суети... Не знам, аз в живота ми цял живот суета и малко съм над тези неща.
А тя по какъв път ще поеме? Сега избрала ли е какво да учи? С какво иска да се занимава? Приеха в Нов български. Каква специалност? Бизнес менеджмент. О, супер! И същевременно тя в момента се... Айде да не говоря за нея. Тя не има ли така артистични... Не искам да говорим. Не искаш да ни кажеш. Добре, защо то? Тя не обича да... Тя не обича, обаче пък ние сега, понеже го видяхме това видео и много ни хареса това видео, сега ще го пуснем на зрителите. Колко ти да не обича, тя искаме да покажем на зрителите колко хубаво пее тя. Така че гледаме сега. Боже! Ами, има от кого да ги наследи тези качества, Анелия? Много хубаво пее. Хубаво пее. Аз имах една ситуация с нея, в която тя беше много разстроена. Защото като чили аз исках да гледам по-отстрани, да не се занимава с музика, защото цената на нашата професия, нали всички гледат хубавата страна, обаче е много висока. И като чили искам така да поеме по друг път. Но със сигурност пък нашата музика е монопол. Каквото и да се случи, аз виждам, че... Точно това ще бъде следващия ми въпрос. Дали тя ще бъде в този жанр или по-скоро... Не, тя ще е на ръба, ако нещо реши да прави, но не обичам да говоря за нея. Тя първо не обича да се говори за нея. Ние ще я поканим, разбира се, ако тя се съгласи да дойде при нас, тя да ни разкаже. Да, когато има какво да каже. Имахме една ситуация и работя с едно момче. Аз много не развивам този инстаграм моя. Те ми се смеят вечно. Допреди една година качваше, вика, цветчета и какви ли не неща, дравчета. Така сега променям инстаграма си, защото очевидно почнаха да ме търсят хора за ангажименти. Нещата се променят, съответно и аз се променям, естествено, но аз не съм инстаграм... Инфлуенсърка. Така, инфлуенсърка. Аз съм певица, нали? Да. Това го правя помежду другото. Та така. И тя каза, не, аз не желая да ме свържете с майка ми, аз съм си аз. Бе от малка с характер. Няма лошо. Козирог със асцендент. Няма лошо. Сега, понеже тази година се навършва 20 години, откакто ти си на сцена, ние искам да те върнем в самото начало с един много специален мисля за теб по моменту, за живота ти, едно много специално изпълнение. Да видим. Какво си мислиш, докато ги гледаш тези кадри? Това първото ти телевизионно интервю ли е? Да, беше безумно. Много се притеснявах. Не знам защо, но бях адски притеснена. Тогава, като отидах в офиса на интервюто, всичките ми, целият екип на Слави казват, шефа ни побърква и по цял ден слуша, погледни ме в очите, затвори се и по цял ден я слуша. А той как те гледа тук ти, докато пееш? Много, много хубави моменти. Да.
Абе, хубави моменти, обаче всеки един период си има хубаво. Своя чар, разбира се, така е. Ти как се промени от този момент, от това ти появяване в телевизионното студио до днешното появяване в това студио? Ох, как да ти кажа? Колко по-различна си, как... Абе, пак съм си същата, какво да се променя? Вятър ме вей на бял кон, мене. Питайте, ето тук моята пиарка Ради. Не бе, аз съм... Виж какво, при мен има нещо много интересно. Външният ми вид много лъжи, защото по принцип като човек съм малко по-сериозна. Ценностната ми система е бетонна. Аз съм от този тип хора и жени. И това малко лъжи. Иначе като човек съм много по-различна от това, което виждат хората. Аз съм изключително ранима душа, чувствителна, добронамерена. И е много странно, защото ми се е случвало, нали, когато вече имам отношения с хора, нали, или сядам между компания и аз реагирам по определен начин, те се чудят, не могат да повярват. Просто това, което виждате на сцената, е различно от това, което съм аз. И защо трудно мога да го повярват? Сякаш се усеща това нещо. Той през, дори само през песните прозира какъв един човек. На сцената изглеждам някаква силна, някаква жена, която... И най-силната жена... А иначе може да бъде. Така, аз съм си дъщичка съм си. Дъжка, добро дъжка. Спомняш ли за добро или за лошо? За добро. Спомняш ли си преди 20 години какво написа в книгата за пожелания? Не помня, не. Айде сега ще ти мога да ти кажа. Можеш ли? Аз имам нещо, което ме води в живота. Искай, вярвай и обичай. Когато човек иска, Вселената му дава. Когато вярва, силата и енергията е много силна. Когато го прави с любов, се случват по хубавия начин нещата. Сега бих обаче добавила живей. Много е важно човек да не забравя да живей. Ачко да живеем. Това ли съм написала? Не. Айде да видим какво си написала. Пак е много силно. Тогава съм била малка и неосъзната. Не е важно откъде идваш и на къде отиваш, важното е по пътя си да бъдеш щастлив. Да. Сега, 20 години по-късно, след като си минала не е важно откъде по този път, и като се обърнеш назад и като погледнеш, щастлива ли си била през всичките тези 20 години и по този път, по който си вървяла? Да, пътя на музиката. Това е важното нещо. Аз съм от хората, които държат да са във високи вибрации, да са обградени в хубава среда. Ако при мен има нездравословна среда, хора, които критикуват, хора, които са агресивни, хора, които са неосъзнати и объркани, няма как да веря. Аз винаги съм знала какво искам в живота си. От малка. Просто винаги. И ако съм в такава ситуация, тя ще е за кратко. Бързо бягам от такива ситуации и това ме кара да стигна до тук и да бъда толкова щастлива пред целия живот и да съм пак добронамерена. А трудностите, които ми минават в живота, ги приемам като уроци. Те са уроци. Да. Пожелавам ти да бъдеш още по-щастлива, да винаги да бъдеш обградена с любимите хора, с онези хора, които те карат ти да се чувстваш добре, които те вдъхновяват и които ти показват правилния път кой. Благодаря ти много, благодаря наистина. Сърдечно благодаря, че беше наш гост. Искам да ти кажа, че това ни е последното предаване за този телевизионен сезон, така че закриваме го с теб. Много се радваме, че беше наш гост. Благодаря много, сърдечно. Сезона с теб. Благодаря ти, хубаво лято да имаш. И да намериш време и да си починеш, не само да работиш лятото. Чао от мен, целувки и хубаво лято. Реклами сега, връщаме се след малко. След рекламите очаквайте. Лятно настроение с новия сингъл на Керана и Космонавтите. От всички най-добре, даже и на дъното да е. Там е сянка, очите не пече. Как би изглеждал светът без социални мрежи?